над капчука фигли, сред парцали мъгли, позаспали ли, сняг вали. Тук през целия ден няма някой освен един малък елен, просещ хлебец от мен. Това за мен ли? За тебе. Ама аз не ти нося хлебец. Зная, само че не ми пречи, защото не мога да си я донамисля. Кой да намислиш? Как? Какво приказката? Ама и аз искам да участвам в служба. Че ти вече играеш. Ами тогава и ти. Не, аз съм голям и тъжен. Нищо. Ще играеш голяма и тъжна, а пък ние ще те развеселим. С малко се съмнявам. Добре. Бързай надолу на полянката, че приказката почва. Как почва? Ами така, не виждаш ли, не чуваш ли? Децата от училището са дошли на ски. Бягай на полянката. Много интересно ще бъде. Термометъра няма ли да погледнеш? Няма. Защо? Какво разбираш, че ето метеорология? Знам, аз знам. Панчо, много ти здраве! Няма да се подиграваш. Че знаеш ли? Аз не се подигравам, много хубаво беше. Така може, викай още. Браво, браво! Защо имаш тази закачалка? Това са ми рогата. Всяка година ми пораства ново клонче. Какво е закачалка? Закачалката е това, на което хората се закачат. Ти не си ще живял с това. Ама ти питомно коте ли си? Ти за диво ли какво мислиш? Ами да, с тези мустаци и опашка. И на тебе ти питам под всеки ден, така ще ти порасна. И ти за това си побегнал. Как мислиш? От града само чак до тук. Не, Панчо ме донесе, Франи ме донесе. На него няма ли да му е мъчно? За храната ли? Не, за тебе. Имаш колко на мен за него. И какво ще правиш тук в гората? Ще се намери приятели, ама истински, не като него, ще си играя с тях. Тогава, ако искаш... Какво ако искаш? Да сме приятели. Ама че първо? Първо? Казвам се приятел пръв. Защо е?
Нищо не ти се разбира. От една страна ще бъде по-добре. От друга страна няма да е по-добре. Защото така се уча, като ме подгонят от една страна, да избягам от друга. Ами ако те подгонят и от двете? Ще избягам от третата. Ти си избягала от Ванчо, а? Къде знаеш? Чук си като си говорите. Искаш ли да станеш приятел и с мен? Ама първи. Хайде. Защото от една страна не се събужда, то от друга страна, ако казах, че наблизо има медец, наблизо има медец. Медец! Къде има медец? В съня ти. Защото толкова сладко спеше. Какъв сън, бе? Какъв сън? Добре. Имаме си много приятелче. Хайде да се поиграем с него. А вие на какво играете? На шишата. Прескочи мъниче. На всичко. На летни шишар. Фу, важното всичко не е нищо. Аз ще ви науча на там. На крилица, на стражария пажена. Иха! Ние ще бъдем първи приятели с тебе. Да, Ще си. Не че неща, ама се сетих за едно стихотворение. Да го кажа ли? Само да не е дух. Не. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятелят е пръв. Браво! Това стихотворение не е детско и не е за школа. То се знае, че не е. Ти си го е измислила за себе си. Коя тя? Метеорологът. И той е един метеоролог. В кутията на термометъра му едно синьо птиченце си е свил гнездо и му топли живака. А то не вижда. Може да вижда. Като вижда, защо го чисти? Праща долу завишени сведения. Заради ти толкова ли не разбира? Аз разбирам, искам да разбера дали вие разбирате. Но за какво сме седнали да говорим? Я да чуем градските игри. Вече поживи до 100.
Трябва да намерим място на котето. Идеи? Да го заведем при метеоролога. Вярно. Ако го вземеш, ще бъде чудесно. Добре. Добър ден! Добър ден! Как се врачате ви? Откраднали транзистора. Или ти го връща? Не само ми го връщат, но не ме оставя да спя. Една крътерица започна да спре се да няма към нея. Ето я. Това е крътеричката. От кога не търсихме? Къде бях? Където си поискам, където си поискам. Скоро ще ми се изхабят батериите. Вече са изхабени. Обаче научиха наизуст песните. Ще ги отучим. Благодаря ти! А не го какво го правим? Точно обещая, че повече няма да пее. Никога на този свят! И ти картерички. А ти кой си? Те познава. Защо пристигнах от града? Ние дойдохме. А ти защо не спиш в кръвата си? Не ти се спи. Даже и децата знаят, че мечките спят зимен летаргичен сън. Какво искате? Дойдохме да те помолим. Понеже от една страна ти живееш сама и си голяма и тъжна, но от друга страна това коте няма къде да живее. Може би ще искаш да го вземеш. То е добро. Че като е добро, защо е напуснал дома си? Няма ли си приятели там? Имах един банчо, но той ми тръпеше опашката. Вече не сте приятели? Не сме. Престани, котко! А да ловиш мишки умееш ли? Фу. А да гониш макара? Фу. А да бъркаш в кухнята? Фу. Дочу, мъркаш в кухнята, а не бъркаш в кухнята. Получи се недоразумение. Престани, котко! Знам ги аз тези недоразумения. И да мъркаш, значи умееш. Ясно. Искаш ли да се, все пак да се върнеш при как беше своя банчо? Фу! Ясно. Значи ме взимаш? Кой каза такова нещо? Вземи го, бе! Това е добро. И думата да става. Ще го вземеш, ще го вземеш. Котко! Еленче, бе! Къде са ти рогата? Забравя вкъщи. Ама че не снабъшваш. Леля материалог. Понеже Ленчето днес има рожден ден,
подарявате подарък, то иска да вземете котето. Добре де, от мен да мине. Няма край, любовта ми. О, любовта ми. Добър ден, Лело. Абе, Лело, не си ли виждала едно коте? Какво коте? Едно такова рижово мъничко. Значи няма го. А опашката ли си надърпал? Съвсем малко. А защо тогава е побегнал? То не е побягнал, а се е загубило. Излязло е и се е загубило. Излязъл откъде? От вкъщи откъде? Откъщи чак до тук. Да, сигурно е дошло с автобуса и после с лифта. С лифта, ли? Сега какво ще правиш? Ще го търся какво? Аз на това място ще да се намеря друг. Котата колкото щеш. Да, колкото щеш. То не е обикновено коте. То ми е приятел. Мачо! Мачо! Ти защо му отговори така? Как така? Ами, че не си виждал котето. За да се откаже, защо? Но щом толкова си иска, нека го търси. Ага, как го излъгахме. Сега ще си бъдеш тук и ще си играем. Само искам да се върна по-леко. Иска да върши. А, така ли? Иска да се върнеш при него? Защо? Защото не е приятел. Търпа опашката. И мустаците. Не заради това. Мустаците опашката са ми такива поведения. А защо тогава? Не се знае, но не трябва да решаваме така бързо. Приятелите не се намират на всяка крачка. Има едно стихотворение. Знаем го, знаем го. Как да разберем? Няма ли параметри за приятелство? Има, но те са. Не се пък. Мачо! Мачо! Бягай, бягай. Защо? Мечката иде насам и каквото види, изяжда го. Това е Мечата гора. Не знаеш ли? Тук е пълно с тръвници. Не видя ли едно коте? С дълга опашка ли беше? Да. И с дълги мустаци? Да. И с зелени очи? Да. Не съм го виждала. Бягай да бягаме. Мачо! Мачо! И нищо не излезе. Да се плаши. Стига сте
А той тебе как те е мъчил? Каквото и да си правил, не може да те спуска с парашют от 3-я етаж. Връщайте, момченце! Това е Мечата гора! Тук има много мечки! Няма да се връщам. Там е котето ми. Там е моя приятел. Добре, но на твоя отговорност! Мани позна. Вътрлук! Може пък да е моя приятел. Кой този шампански? Ние сме вампири! Защото го държеше на своя тераса! Котето ти вампиряса! Не ме е страх. Няма духове. Учителката каза, че няма. Махайте се, че като ви хвана. Не е вярно, че е вампирясъл. Той е мой приятел. И ние се обичахме с него. Много ме е жал вече. Ами да нас е интересно. Иде студът! И е студът! Дори и живака с зъби трака! Дори и живака с зъби трака! Върви, момченце! Върви, момченце! За да не станеш на ледено парченце! За да не станеш на ледено парченце! Ей, алмората! Ей, алмората! Ей, алмората! Ея, най-сладката сладост на хората! Ей, най-сладката сладост на хората! Никога няма да! Никога на този свят! Махай се, уморо! Махай се, уморо! Там е котето ми! Там е моя приятел! Вътрлук! Стигте бе! Пачо! Казва се приятел пръв. Защо е той такъв? За това, че пръв полита. Обърне да те спаси. Пръв и без да се запита. Прав ли си или не си? Пръв за теб предърлазва. Пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятелят е пръв. До тук добре. Е, добре, че му помогнахте, Филипа. Че да не си мислиш, че не го изпитвахме. За тебе, Букатарако, дето бягаш в гората и оставиш приятеля си без приятел. Тебе изпитвахме. Да видим дали го заслужаваш. Да видим до кога ще изтърпиш да го мъчим. Няма какво да се смеете. И вие трябва да знаете, че приятелството не е хайде да си поиграем. Приятелството е Хайде, изпратете ги до поляната, иначе учителката ще им скъса ушите. С Богом, с Богом! И да не забравяйте приятелите си! Никога!